Здравейте хора и добре дошли в това дълго очаквано видео, в което аз ще тествам видеокартата на NVIDIA GTX 1060. Този клип е направен в партньорство с Yong Computers. За тези от вас, които са пропуснали, може да видите видеото от предишния път, в което аз сглобявам тази чудесна машинка, която виждате ето тук. Много хора коментираха, че за съвременните игри трябва повече видео RAM, т.е. защо сме сложили картата, която е с 3 гигабайта, а не тази, която е с 6 гигабайта. Причината е, че искахме да съвместим бюджет от 1500 лева. Това PC, което виждате тук, е за приблизителен бюджет от 1500 лева, което включва всичките компоненти. Без много дълго време ще преминем към тестовете. Искам само да кажа, че този път за първи път ще използвам директно снимане с OBS, тъй като предишните PC-та, които тествахме, бяха по-слаби като параметри. Не исках да използвам OBS, тъй като това много щеше да повлияе на перформанса. Игрите, които ще тестваме, са същите, които тествахме и миналия път. Знам, че някой от вас иска да тестваме други игри, но аз просто няма как наистина да удовлетворя всички желания. Просто съм се спрял на тези игри, защото предпочитаме се въведе една стандартизация, т.е. всички PC-та, които тестваме, да са горе-долу на едни и същи игри, за да може да се състави база за сравнение. И така, игрите, които ще тестваме, са League of Legends и CSGO като най-слаби игри. Следващата игра, която ще тестваме, е Overwatch. Следващият шутър, който ще тестваме, това е Call of Duty Black Ops 3. И в крайна сметка, за мое учудване, се оказа, че най-сериозно графично предизвикателство е не Black Ops 3, ами всъщност играта Rise of the Tomb Raider. Днес ще я тестваме накрая. И така, без да губим повече време, в момента ще пуснем в реално време геймплей заснет с OBS, където ще обяснявам какво се случва. Така, започваме с League of Legends. Не смятам да губя много време с тази игра, тъй като виждате невероятният FPS, който е на моменти 400. При положение, че ние записваме геймплей, нека не забравим това. А в момента ще пусна да видите настройките. Мисля, че макар и да е излишно, виждате, абсолютно всичко е сложено на абсолютния максимум. Просто няма как графиката да бъде настроена повече от това. Anti-aliasing. Виждате сега вече, когато има повече обекти на екрана, FPS-а леко намаля, в момента е около 230. Въпреки всичко, обаче, това е един нелепо голям FPS. Определено тази карта е overkill, ако ще играете само League of Legends. Без да губим повече време с League of Legends, мисля да преминем към следващата игра. Продължаваме нататък с CSGO. Както виждате, тук са настройките на графиката и всичко е поставено на абсолютния максимум при резолюция Full HD 1080. Може да видите, навсякъде, където пише High, това е максималното, където пише Very High, това също е максималното. Нищо не съм оставял да бъде по-малко от максималното. Единствено съм премахнал Motion Blur и Vertical Synchronization. Виждате, в момента върви с около и над 200 FPS. При положение, че записваме... мисля, че са тук. Така. Имайте преди, че ако изключим OBS-а, FPS-а ще си като дори повече. Убихме. Като цяло съм изключително доволен от начина, в който върви тази игра. Нека да не губим повече време с CS. Ами да преминем към следващото, което е Overwatch. Остана само още един. Добре. League of Legends и CSGO бяха само за разгревка, но тук вече влизаме в сериозната лига на сериозните игри. С Overwatch, нека видим опциите на видеото. Както виждате, настроил съм графичните настройки на Epic. Това е последната степен. Всичко тук е на максимум. Където пише Ultra, това е максимум. Където пише High, това е максимум. Texture Quality 16 по. Виждате, абсолютно всичко съм сложил на максимума.
При резолюция 1920 на 1080 това е Full HD и максималната резолюция на моя монитор. Ако трябва да съм напълно справедлив, ще кажа, че това не е лимитът на графичните възможности на играта, тъй като играта поддържа и по принципи по-високи резолюции, но за целта ни трябва 4K монитор, с какъвто аз не разполагам, така че няма как да тестваме повече. Както виждате още от самото начало преди играта да започнем, можем да видим FPS-а, който варира между 100 и 80. Пак казвам, при максимални графични настройки, това е наистина забележително. Виждате, държат се нива на FPS-а дори над 100, около понякога се кача до 110. Наистина съм впечатлен от графичните възможности на тази карта. Мисля, че на Overwatch може да се радваме на една истинска графична феерия от светлина и цветове на много висока резолюция. Като цяло видяхте много добър перформанс на играта Overwatch. С среден FPS между 80 и 110, с невероятни графични ефекти. Като цяло аз съм много доволен. И преминаваме към следващото още по-голямо предизвикателство, което е играта Call of Duty Black Ops 3. Да видим как ще се справим там. Вече сме в играта Black Ops 3 и нека покажем настройките, графичните настройки. Тук отново съм сложил всичко на максимум. Виждаме, резолюцията е 1080. Всичко е поставено на абсолютният максимум. Отново. Няма нещо, което да съм го оставил да е намалено. Така че нека видим какви резултати ще имаме при игра на мултиплеер. Веднага се хвърляме в интензивният екшен на Call of Duty Black Ops 3. И това, което ни прави впечатление, е, че FPS-ът, който играта поддържа на максимални настройки, е горе-долу същият като при играта Overwatch, което наистина ме очуди, защото тук при Call of Duty вече се вижда съществена разлика в качеството на графиката в сравнение с когато играя на моя компютър при по-ниски графични настройки. Честно казано, при Overwatch не усетих такава съществена разлика между максималните настройки и малко по-ниските настройки, на които по принцип я играя. Докато тук при Call of Duty разликата определено е осезателна и съм просто изключително впечатлен от графичните изживявания, които тази игра реално може да ни даде. Направо виждам играта, така да се каже, в нова светлина. За съжаление, записът ми на микрофона, докато играех, не се получи, заради това в момента го записам отделно. Така че да не се чудите защо това, което говоря в момента, не съвпада с това, което се вижда на портрета отстрани. Но няма значение. Като цяло, заключението ми е, че съм много доволен от начинът, по който графичната карта се представи на теста с играта Black Ops 3. И така, без да губим повече време, нека се насочим към последният тест и единствената игра, която не можах всъщност да подкарам на абсолютно максимални настройки, а именно Rise of the Tomb Raider. И така, ето го нашият ултимативен тест. Веднага ви показвам първо графичните опции. Дисплей, може да видите, резолюцията е 1920x1080. Triple буферинг. Това не са максималните настройки, тук може и повече. В случая обаче, това е единствената игра, пак казвам, която не се ме сложи на максимални настройки, просто защото не можеше да си играе с приемливо FPS. Ако сложа по-високи от тези, които виждате. Това са максималните допустими настройки. Нека видим и графичните настройки. Very high, но това не е само момент. Ето, тук е на high, не е на very high. Просто изпробвал съм с другите настройки и виждам, че играта не върви добре. Тук също може повече, но няма да го слагаме. Въпреки всичко, както виждате, настройките са много високи. Макар и да не са най-високите възможни за тази игра, настройките са много високи, но повечето са на very high. И сега ще видите как ще играеме Tomb Raider на тези настройки. О, боже мой! Вижте само тази красота! Не знам дали вие може да се насладите на гледката с пълната степен, защото все пак вие гледате след като клипчето е било буферирано, конвертирано и така нататък.
тъй че се губи може би част от прелестта на тази картина, но графиката на новата Tomb Raider, пусната на почти максимални настройки, е направо убийствена. Както може да забележите, дори в момента FPS-ът варира между 50 и малко под 50. Това е защото снимам с OBS. Ако спра да снимам, ще си се задържи стабилно на около 60 или малко под 60. При всички положения обаче този FPS е повече от приемлив и аз не бих жертвал красотата на тази картина в името на това да получа няколко кадри в секунда повече. О, графиката наистина е страхотна, хора. Погледнете тази светлина, тези отблясъци и тази детайлност, която честно казано за първи път се наслаждавам на подобно нещо на собствения си монитор. Нека продължим напред. Мисля, че това е ново ниво на реализъм, което аз лично не бях виждал до сега. Тук реализмът почва да става плашещ. Това са скорпиони. О, тук запихме леко. Имаме моментен краш. Soldiers against religious pilgrims. The Order of Trinity. Като цяло, заключението ми е, че на играта Rise of the Tomb Raider картата GTX 1060 в изпълнение на палит се справя доста добре при почти максимални настройки, вървиме с около 55-45 FPS. Може би ако бяхме ползвали 6 гигабайтовата версия, щяхме да можем да макснем графиката съвсем. Но дори така изглежда супер яко. Е, това е, хора, видяхте моите тестове, които проведох на конфигурацията, която сгубихме миналия път с процесор i5 6400 и видеокартата GTX 1060 3 гигабайта на палит. Видяхте, че не само успяхме да играем игрите на максимални настройки, но дори успяхме да ги запишем с OBS, което означава, че конфигурацията става не само за игра, но и за стрим. Тъй като много хора ме питат, Андро, с тази конфигурация ще мога ли да стримвам еди коя си игра? И отговорът обикновено е, за да можеш да стримваш дадена игра, ти трябва да имаш машина, която покрива малко повече от изискванията необходими, за да подкараш самата игра. В случая това е така. В крайна сметка, след проведените тестове, заключението ми е, че тази видеокарта и тази конфигурация като цяло е всичко, от което имате нужда, за да подкарате всичките игри на максимум. Единствено, не подкарахме Tomb Raider на максимум, но я подкарахме почти на максимума. Може би ако вземете 6 гигабайтовата версия на картата, вече няма да имате абсолютно никакъв проблем. Включително и за стрим. Сега, тук отново казвам, това важи в случай, че и вие играете на резолюция Full HD 1920x1080. Ако сте от щастливците, които притежават 4K монитор, тогава вече нещата стават малко по-различни. Тогава най-вероятно ще ви трябва още по-висок клас видеокарта, ако искате да макснете игрите. Но ако играете на популярния все още след повечето хора формат, който е Full HD, няма да имате абсолютно никакъв проблем с тази карта, потвърдено. Между другото, след като последния път направих томбола с мишката Рокат Киро, която привлече голямо внимание и голям интерес от вас хора, моите партньори от Yon Computers решиха, че това всъщност е много добра идея и че от сега нататък редовно ще правим томболи с различни неща, които вие хора може да спечелите. Това съвсем не е шега. Ето тук при мен имам това нещо, което представлява джойстик. Геймпад от производителя Тръст. Този геймпад ще отиде при един от вас хора. И това съвсем не е шега. За да успеете да спечелите този геймпад, това, което се изисква от вас, е да отидете на страницата на Yon Computers. Повтарям, не на моята Facebook страница, не в коментарите под това видео, а в Facebook страницата на Yon Computers, която аз ще оставя като описание отдолу, заедно с описанието на тази конфигурация и на другите неща. И там под
постът за това клипче ще има качена снимка с линк към видеото. Под този пост всички хора, които коментират, които напишат коментар, независимо какъв, ще бъдат включени в томбулата. Повтарям, ако оставите коментар под поста в страницата на Yon Computers за това видео, ще включвате в томбулата, която ще бъде изтеглена в понеделник, когато аз отида в офиса на Yon Computers, за да им върна тази машина. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, както винаги, може да имате палец нагоре. Може също да се абонирате за каналът ми и да харесате моята собствена Facebook страница, която е най-лесният начин да комуникираме с вас, хора. Там също така поствам главите от книгите ми, които вие може да видите. Това беше всичко от мен за сега. Чао!